Войвода Любен Каравелов, трета глава. Преминаха три недели от първановата среща с Хасана. Ние женихме Прогана и доведохме невястата и унакът из Черкова. Аз бях девер като най-малък брат. Латинка във венчаното Оси и Рухо беше до толкова хубавица, защото не можеше човек да се не занесе, като я гледа. Ние всички ахнахме, като видяхме. Турила тя на главата си венец от черешова пръчка, която беше обвита с всякакви цветя. Разпуснала по гърбът си копринената си косица, която беше оплетена на няколко пленници, а в тия приници бяха заплетени маниста, стари грошета и жълтъчета, седев мерджан и бисер. Лицето си тя беше забулила с тънко червено було, което беше нашарено с тютюрмета, а ризата й беше до толкова нашарена с кенета, защото полите и ръкавите й грееха като ясното слънце. Ръкавите и полите на тая риза бяха от ленено платно и бяха тънки претънки, а от това се видеше, че латинка е от добро коляно. Контошът ти беше от черна зеленикава чоха и беше подплатена с лисици. Полите на този контош и полите на сукмана ти бяха обшити с стамболски кенета, които дядо Кънчо беше купил на Серейския панаир. А сания тяй, сая тай. Такава сая вие нито сте видели, нито ще видите, ама и тека ще да видите. От дяда Кънча беше само едно детенце, само едно момиченце и затова старецът не желише ни пари, ни имане. Всичко нека върви за детето му. Саята й беше нашарена с такива шарени белушки и пепералушки, защото човек можеше да помисли, че се е шарили самодивите 77 години. Латинка беше була жълти едренски чехли. На ръцете си имаше позлатени гривни, на синджирчета бяха направени, а гърдите й се лъщяха като месечина. На шията й виси гердан, който беше нанизан от червени маниста, между които имаше и жълтичета. Над герданетът виси нанис от жълтици, а над него гори все от стари пари, защото едва шията й държеше такива тежки джунджурии. Захвана се Проданова сватба, а сватбата е добро нещо, момчета. Всеки пее, всеки играе. Всеки се весели, всяко зло се заборява, всяка мъка престая и всякаква тъга бяга от сватбата. В нашето село сватбата стая не така, както в градовете, дека нашите българи са се огърчели и заборавали се, че са българи християни по стария обичай. Като венчаят унакът и невястата, то ги поведат от дома им и всички вървят ред по ред. Най-напред вървят циганите и свирят, след тях мъжете, па деверите, които водят невястата. След невястата вървят зълвите и комата. А след тях жените, па унакът с момчетата и със своите другари. Свекървата среща сватбата на дворът. Весела, превесела, играе тя своята свекърска игра и пита деверите. «Що ми водите, сиви соколи? Юнак, младоженец и мъдра невяста», отговарят деверите. «Нека да си позлотят устата ви», казва свекървата и обръща се към зълвите и калините. «Що върви пред вас и момиченца, мястовиченца?» Млад юнак с златни ръце, работник, въртокъшница, кротка и тиха невяста, като мети масло, отговарят зълвите. Да даде Господ, щото и аз вашите уста да протече мети масло и в ръцете ви всякога да бъде мети масло. Тогава свекървата се обръща към невястата и пита я. А ти какво носиш къщата ми, моя снахо мила? Срекя, щастие и юнак син, отговаря невястата. Нека доброто да те не оставя, мете на мое снашице. Нека всичко да ти иди добро, кротко, сладко и весело. Нека даде Господ и унуки да дочакаш. Невястата се кланя и целува у свекървата си ръка, свекървата я целува по челото и по страната. После това тя се обръща към сина си и пита го. А ти, синко, що ми носиш? Другар, мамо, другар ти водя. Който ще дадели с мене зло и добро, и тъга и радост, и който ще ми помага навсякъде и във всичко. Аз, мамо, водя добър човек в къщата ти, който ще бъде мен и помагат, ще би отметница, тато служебница. Тая моя невяста ще да ми роди син и помощника вам, унуча и утеха на стари години. Нека Господ те чуе, синко, и да ти благослови и с двете ръце, казва свекървата, после се обръща към всичките сватове и пита ги. Ами ви, сватове, що ми носите? Благодат Господня и добро в къщата ви, отговарят сватовете.
А тя им казва: когато всичките ви ми носите добро и благодат, то нека ви благослови Господ и да даде всякому кой каквото иска, защото му тегли сърцето. На унаците добри весели невести, на девойките работни пръгови унаци, на старците добри хрисими снахи, на бабичките добри почетни синове. На жените добри мъже, а на мъжете мъжко коляно, което да се размножава до 12 синове, а от всеки син по 12 внуки. Заповядайте, заповядайте, продължава тя. Вие ми носите среќа, нека ви дава Господ среќа и вам. Свекърът очаква сватовете пред вратата и като си приближат до него, то той ги прегръща, целува ги и пита своята баба. А що, бабо, какво ни носи чедото и неговата гълъбица? Здраве и добро, отговаря свекървата. Свекърът още веднъж целува сина си и снахата си и каза им: заповядайте, заповядайте в къщата ми, подмладете, развеселете я, накитете я. После се обръща към сина си и казва: я кажи ми, синко, каква невяста си довел и каква препелица си донесъл в къщата ми? Кротка като агне, работна като пчела, хубава като палун, съдкоречива като слава и весела като лястовица, отговаря младоженецът. Нека всичко да ви върви напред и да тече като мистра река, отговаря бащата и прегръща дечицата си трети път. Тогава се обръща къде сватовете и казва им: добре дошли, заповядайте, господари сватове. Тогава входи в къщата невястата с деверите, после кумът, по майчемите, по бащемите, кумата и другите сватове и всичките сяда да пият ракия и да благославят, кой както знае колкото може. Весела е българската сватба. Продал новата сватба се влече цяла неделя. После сватбата всеки отиде по работата си, едни на лозето, други на нивите, трети на кукурузът. Продан с невястата си отидоха да женат. В нашето село, когато се някой жени, то в четвъртък, после сватбата невястата ходи първи път на гости у майка си, на мине. Тя последен път мие главата си в бащината си къща. Заедно с невястата ходи и младоженецът, и свекървата, и деверът, и калината. Продан после сватбата в четвъртък станал рано и рекал на своята гълъбица: днеска, мое пиленце, ние ще да идиме у майка на гости, ала по-напред тя вземи ти сърпът да и да идаме на нивата да поработиме, работно време и сега. Латинка прибързала, донесла два сърпа, единът из тях подала Продано и рекал му полекичка: айде да идеме, мой мили, а кажи ми, Продане, кой ще да приготви, щото трябва? Ние трябва да понесеме много неща у мамини, така става у всичките хора. Мама, отговорил Продан. После се обърнал към мама и рекал: мамо, ти днес трябва да пошеташ, а ние да поработим. Разсочи млин, налей бъклица с вино, приготви мети, сирени и чакани. Па не заборави, моя стара майчице, да облечеш новия сукман и кърпата, която ти дарих на сватбата. Добре, синко, добре, идете вие живо и здраво и всичко ще да бъде готово. Тя целунала дечицата си по челото, от яйце целунали ръка, отишла тя да приготви това онова. А Прудна се обърна към Първана и към мен и рече ми: и вие, Първана и Стоянчо, гледайте да свършите работата си по-скоро и да бъдете готови до обед. Ние днеска ще да идеме на обед от дядови Кънчови и да се повеселиме още веднъж. И излезе вън заедно с невястата си. Тая година беше такава урожба за чудо и за приказ. Ръж, пшеница, кукуруз, просол, само да ги гледаш и да се радваш. И хората, чегато станаха по-весели и по-добри, съберат се на купове, на купове и говорят между себе си: Господ е тая година чудеса направил. Така също и дядо Тренчо, който беше проживял повече от 100 години, се чудеше и казваше: момчета, аз своя живот не съм видял такова плодородие. И наистина беше за чудо. Всичкото поле жълтее, като лимон, пшеница, ръшове, сечемих, просо. Всичко втасва и зрей така чудно, щото да го вземеш от нивата и да го туриш хамбарът. Ех, момчета, колко е весело, когато селянинът види такава една урожба и колко му си иска да свърши по-скоро работите си и да изсипи своя пот хамбарът си.